И здравейте, приятели! Аз съм Мистер Екс и сега правя клип, в който ще ви покажа как да си направите сървър чрез ето този сайт gratisserver.nu. Така, значи първо трябва да отидете в страницата, която ще бъде в описанието и трябва да се трябва да цъкнете регистър и да се регистрирате. Но аз вече съм се регистрирал, така че ще се логна. Логин цъкате като. И ето. Вече имам. Вече съм логнат. Имам си свой сървър, но ще ви покажа как да направите свой собствен. И така ще бъде на 1.8 да кара. Но аз имам вече сървър, така че няма да мога да ви покажа. Но сега ще ви покажа какво да правите. Значи тук виждате, тук трябва да ви пише Free и Premium. Тук трябва да ви изписва колко мегабайта мемори, колко часа, колко плеера може да влязат и тук плагини и така нататък. И тук трябва да цъкнете Create Server. После ще ви излезе едно, тук където ви отброява и ще отброява от 30 секунди надолу. Цъкате Start и ще ви излезе ето това нещо. Името на сървъра ще ви е това, което ви е името. Това ще ви е хостнейма. Това не го пипайте въобще. Това ще ви е IP-то, което е достатъчно. И така, тук ще ви изписва така и тук можете да си променяте различните неща. Като тук може да си го променяте ето това, ако нямате премиум, тук трябва да го направите с false. Задължително. Иначе вашите приятели или вие, ако не сте, няма да можете да влезете. Тук ви е името на сървъра. Така, тук може да си избирате. Това ви са всичките файлове. Да. Тук аз не пипам. Ако искате, ще направя друг клип как да си смените world-а. Но за сега няма да го правя. И така. Отиваме на сервер page. Тук може да си имате страница на сървъра, но аз не искам. Тук хората, които са вътре. Сега моя сървър е стопнат, така че няма никой вътре. След това ремонт. Тук имате достъп до конзолата. Ето. Тук оператор. Ето ви. Това са опнатите хора. Тук е white list, аз не искам. Ако искате ban list тук. Така, plugins. И това ще го покажа в друг епизод. World. Значи тук е за world да си смените. ATP. Това е. Тук също ще ви трябва. За плагините. Но и това ще го направя. Тук backup. Няма нужда. И тук rest. Тук ако искате да си рестартнете сървъра. Така. Аз отивам тук.
в главното и ако искам да си пусна сървъра, натискам старт. Ето. И той започва да се... И започва. Ето, сега ще копирам IP-то. Ще копирам IP-то и ще го сложа, въпреки че аз го имам. И си имате напълно нов сървър. Да. И това ще от мен. Надявам се да съм ви помогнал. И до следващия клип.